Кой каза, че килимите са само за пода? Тази пролет текстурата се качва на стената. Само виж това! 3D релеф от вълнена прежда. Тук пък виждаме красива комбинация от вълна и юта. Всяко от тези текстилни пана носи история и е изработено от сръчните ръце на талантливи майстори. Размерът им е 60 на 90 см. Поставени са върху стабилна МДФ рамка, така че да стоят елегантно и завършено на стената. И още нещо. Изглеждат невероятно в спалнята. Там създават романтична и лека атмосфера, сякаш ви пренася сред природата. А ако искате още по-завършена визия, можете да ги комбинирате с пуф или малко килимче в същия дизайн. Натурални материали, релефна текстура и артистична визия, която е в перфектна хармония с интериорните тенденции за 2026 година. Сега е момента! Можете да ги поръчате с 20% отстъпка само до края на месеца. Разгледай всички модели на Kilimikam.bg или ела в магазина ни на място във Варна.